Здравейте, ученици! Аз съм Гери от класна стая Голи думи. Днес ще преподавам екология. Днес ще си говорим за една тема, която вълнува много, ако не кажа всички от нас – времето. We don't need no education. Хората говорят много за времето и това не е изненадващо, защото то влияе на нашето настроение, облекло и начин на хранене. Но времето има своите климатични изменения, които се проявяват периодично. Напоследък обаче все по-често. Може би сте забелязали, че в новините все повече се говори за глобалното затопляне. Ако не предприемем незабавни действия срещу изменението на климата, след няколко десетилетия ще живеем в по-различен свят. Навсякъде ще бъде по-топло, някои острови и крайбрежни зони ще изчезнат под морето заради топящият се полярен лед. Ще има повече бури, наводнения, топлинни вълни и суши, недостиг на храна и вода, а някои чувствителни към климата растения и животни, като полярните мечки и пингвините, ще измрат. Предотвратяването на всичко това е в нашите ръце. Климатът се променя основно заради начина, по който произвеждаме и използваме електроенергия за отопление, за заводите, за пътуване с коли и самолети. Начинът, по който можем да намалим вредните емисии, е използването на тези електроенергия по-икономично и отговорно. Много компании в света вече дават своя принос за опазването на планетата. Те се стараят да произвеждат продукти, благоприятни за околната среда. Уред, който не носи етикет А+, е енергийно ефективен. Производителите на автомобили се стремят колите, които продават, да са по-икономични. Какво, скъпи приятели, трябва да направим? Да бъдем по-пестеливи. Специалистите съветват да не затопляме прекалено много дома си, да икономисваме топлата вода, като взимаме душ вместо вана, да не забравяме заключени лампите, както и мобилния си телефон зарядно, когато вече се е заредил. В този случай 95% от енергията отива на вятъра. Също така не трябва да оставяме телевизора и друга техника в режим стендбай, т.е. в режим на готовност. Средно 45% е енергията, която се изразходва при този режим на телевизора, а ако всички европейци не използват този режим, спестената енергия ще е достатъчна за нуждите на страна като Белгия. За предотвратяване на климатичните промени се препоръчва използването на енергоспестяващи кружки. Траят по-дълго и използват 5 пъти по-малко количество от обикновените. Когато пазарувате, използвайте пазарска чанта, а не пластмасови торбички за еднократна употреба. Изхвърляйте разделна боклук и избягвайте кола на къси разстояния, а ходете пеш или с колело. Препоръчва се да се избягва пътуването с самолет, тъй като авиацията е най-бързо увеличаващият се източник на въглероден диоксид. И накрая, още съвети в защита на земята. Насадете дръвче. За целия си жизнен цикъл 5 дръвчета поглъщат около 1 тон въглероден диоксид. Пестете хартия, ползвайте електронната си поща за писма, купувайте стоки с екоетикет и се хранете с по-малко месо, защото производство на месо натоварва атмосферата с много въглероден диоксид. Приятели, урокът днес беше много дълъг, но много полезен. Сега е време да изпитам поредният ученик от рубриката Голи думи. Здрасти, Мони! Здрасти! Познай кой ти се обажда. Не мога. Аз съм Гери от Голи думи. Да. Как си, Мони? Какво правиш? Нищо. Как така нищо? Сега ще гледам някакъв филм. Браво! Кой филм ще гледаш? Не знам. Някаква комедия. Мони, ти с какво се занимаваш? Тя разкажи нещо за себе си. Нищо. Завърших училище и сега ще работя. До година ще кандидатствам. Откъде си? От Ловеч. От Ловеч. Далечко си от мен. С какво ще кандидатстваш? С икономика, география. Това е чудесно. Предполагам си гледал моите клипчета по интернет и искам да ти попитам, има ли някое, което ти е най-любимо? Всички са много добре. Нещо, което така най-ти е харесало от моите уроци? Това за дискотеките. Всички за дискотеките най-много го харесват.
Ти ходиш ли на дискотека, Мони? Как? Разбира се, нали? Какво ли питам? В Ловеч има ли хубави дискотеки? Някой път да ме поканиш? Обязателно има. Има две там. Чудесно. Значи, когато минавам към Ловеч, може да ти звънна пак. Добре, няма проблем. Добре, Мони, много ми беше приятно, че се запознахме и ти желая приятен ден и приятно гледане на филми. Мерси. Чао, чао! Това беше за днес, ученици, от мен, Гери. Ако искате и на вас да ви се обадя, влезте в сайта ми golidumi.com и прочетете как става това. Сега ви казвам чао и много целувки!